Как се движат машините по пътищата, кои са основните рискови ситуации, как да се избегнат и в кои положения шофьорите на камион не виждат велосипедист, каращ близо до машината им. Това са само част от знанията, които получиха децата от Варненското основно училище Захари Стоянов от кампанията «Виждам те, виждаш ме». Теоретичните лекции и практическото занимание са по международна програма, провеждана в България от частна транспортна компания. Акцията е с подкрепата на Главна дирекция Национална полиция, като целта й е намаляването на пътните инциденти и катастрофите с участието на колоездачи. Това е най-ценното в нашата кампания, че тя има изключителна практическа насоченост. И всяко едно от децата ще застане на мястото на шофьора, ще погледне в кои са мъртвите точки и най-слабата видимост на водачите. На местата, на които искаме да обърнем внимание, сме поставили велосипеди, така както би било в действителната среда. И децата, съответно, ще имат реалната представа за тяхното позициониране спрямо големия камион. От сектор пътна полиция към областната дирекция на полицията във Варна отчетоха, че от началото на годината има няколко инциденти с участие на велосипедисти, до момента за щастие без сериозни последици. Моят призив към децата е да бъдат изключително предпазливи, да спазват правилата, да си спомнят какво са научили през учебната година и както те да спазват правилата, така и да напомнят на тяхните близки и родители също да спазват правилата за движение. Към останалите участници в движението, водачите, моторни превозни средства, призиват ме да пазим абсолютно всички участници и да бъдем предпазливи един към друг. Кампанията «Виждам те, виждаш ме» ще продължи и през следващата учебна година. Целта е да се посетят колкото се може повече училища в цялата страна, за да може голям брой деца да получат знания как да не попадат в опасни ситуации, докато карат своят велосипед.